Благодаря на моя Бог и моите родители, че са ми дали живот, че са посветили времето си, здравето и своите сили. Благодаря на родителите си за тяхната грижа, внимание, възпитание, светоглед, търпение и прошка. Благодаря на моят род, че ми е дал място и възможност да бъда негов член. Благодаря на предците си, че съм получила живот и програми за живот. Имам всичко, за да живея. Това е достатъчно, останалото ще постигна с Божията помощ и благословия. Мили мой род, отменям програми за нищета, бедност, натрупани в рода, създадени от рода в този и минали животи. Моля за трансформацията на тази програма в енергията на тези програми, в енергията на изобилие и богатство, за да процъфти родът ми. Мили мой род, чрез Твоята сила и благодат отменям всички негативни свои преживявания на предците и близките ми хора. Нека и техни последствия, чрез свои мисли и постъпки. Изпълвам родът си с енергията на любов и съзидание. Мили мой род, отменям от жените в рода програми за унищожаване на любовта, ограничеността, борба за власт, унищожаване на мъжкото начало. Отменям от мъжете в рода програми за унищожаване на любовта и женското начало. Изпълвам своят род и живота на всички мъже и жени в рода с любов и хармония. Мили мой род, моля се моите постъпки и действия на моите потомци да възстановят хармоничните отношения между мъжете и жените в рода. Мили мой род, моля всички членове на рода да са здрави, да се разбират, да бъдат богати, успешни, общителни, жизнерадостни и да следват Твоята воля. Отменям негативни програми за повтаряне съдбата на своите родители и предци. Моля всички хора на земята да живеят праведно и осъзнато. Освободилата се енергия насочвам към почистване на моята лична карма и родовата карма, към разширяване на съзнанието за благото на обкръжаващият ни свят. Амин.